кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Димитър Бръчков благодари за, цитирам, безусловната подкрепа на първия тур на местните избори и постигнатата разлика, която е убедителна и стабилна преди балотажа, по негови думи. Подчерта, че този резултат идва след близо година очерняне, водане на компроматна война срещу него, клевети, карикатури, фалшиви новини. Според Димитър Бръчков, идеята на сценария е била продиктувана от оплаха за възможна победа на ГЕРБ още на първия тур за кмет на община. Един, бих казал, добър сценарий на двамата кукловоди. Този сценарий получи своята проекция в изборния ден. Получи своята проекция в изборния ден, като се създаде едно сериозно напрежение по секционно избирателните комисии, което между другото не е било никога. Това напрежение се пренесе в последствие в общинска избирателна комисия. Пазим резултатите. Какви резултати пазите? В общинска избирателна комисия има 6 политически партии представителство, от които една немалка част са свои собствени кандидати за кметове, които са опозиционно поведение към мен. Кой обиждат? Тия хора? Стотиците на вратата, които се изнервиха допълнително, чакаха, студуваха. Това беше. 15 часа по-рано, да не казвам и повече, на Фейсбук страницата на политическа партия ГЕРБ Петрич, ние обявихме резултат. 20 часа по-късно информационно обслужване отчете почти същия резултат. Та нали информационно обслужване, може би това е пропуснато да се каже на някой от тези хубавци, тези герои на справедливостта и морала, че информационно обслужване са държавната агенция, която качва резултатите, отчита резултатите и дава крайния резултат за мандати. Общинска избирателна комисия приема резултата и се подписва. Димитър Бръчков благодари на всички кандидати от партньорските листи на ГЕРБ, които са дали своята подкрепа. Така се сформира едно стабилно мнозинство от 24 съветници, каза Бръчков. В новият общински съвет Петрич ГЕРБ е единствената парламентарно представена партия и ще бъде най-голямата група. От щаба посочиха, че има добър баланс между съветници с опит и напълно нови. Резултата на ГЕРБ е два пъти повече от следващите по резултат в общински съвет. Резултата, който показахме, е близо до спечелването от първи тур в изборите за кмет на община. 5075 гласа е разликата в полза на Димитър Бръчков. Подкрепата на гласувалите за нашия кандидат, както в селата, така и в града, е идентична. На тези избори ГЕРБ води изключително позитивна и положителна кампания, въпреки кампанията, която водеха останалите кандидати, които си боравеха с крайни грозни лъжи, с цел да омаловажат това, което е постигнато от екипа на Димитър Бръчков в община Петрич. Изключително висока избирателна активност. 62% от имащите право на глас са упражнили това си право. Благодарим за подкрепата и активността от жителите на община Петрич. Водачът на листата Светла Данилова каза, че всеки един от кандидатите за съветници е работил отговорно и е поемал градивни ангажименти, каквато е била и цялата кампания. Не се поддадохме на това, което видяхме като клевети, внушения, неистини, дори и действия, които уронваха човешкото достоинство, включително и в изборния ден и нощ. Двама от новите съветници от ГЕРБ са Димитър Чолев и Атанас Ячков. Чолев посочи, че огромното учудване е дошло от големия брой недействителни бюлетини за съветници, което пряко рефлектира върху първата партия в изборите. Както казах, аз също съм нов, но виждам, че в Общински съвет Петрич влизат интересни лица. И сме любопитни каква експертиза имат и с какво ще допринесат за работата на Общински съвет, но това ще го покаже бъдещето. Атанас Ячков коментира ситуацията в ОИК Петрич. Според него членовете на комисията са били възпрепятствани в работата си. Единствената община, която качихме над 90% от протоколите в 17 часа в деня след изборите. В отговор на наш въпрос, ще търсят ли от ГЕРБ подкрепа от другите кандидати за кмет на община Петрич, Димитър Бръчков отговори.
Първото най-логично нещо е да се обърнем към колегите, които и до този момент са ни партнирали. И затова казах, че това огромно мнозинство, което се оформя в Общински съвет, то трябва да има монолитност по отношение на политическите си виждания. Така че първо ще коментираме с тях. Да, с някои от кандидатите за кметове смятам, че може да имаме с общи виждания по някои от въпросите със сигурност. Така че ще има и коментар в тази посока. Защото в крайна сметка политиката в голямата си част е дискусия, коментар, така че наистина ще бъдем колаборативни във всяко отношение, но не на всяка цена. Това категорично го заявявам. 13 избрани кметове на ПП ГЕРБ в селата. Петима отиват на балотаж в неделя е равносметката на партията за населените места в Петричко. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.